Здравейте, казвам се Мартин Петров и ще ви демонстрирам как се декодира ключ от wireless мрежа с кодиране Web. Правя този видеоматериал, защото много отдавна очаквах някой да сподели тази демонстрация в нашето българско интернет пространство, но уви, никой не го направи. Тук ще опиша как можем да вземем ключа за wireless мрежа с Web кодиране. За целта ще използваме Live дистрибуцията Backtrack 4 и приложенията в нея. След като сме заредили нашия Backtrack, ще отворим терминал, за да подготвим нашият мрежови интерфейс за работа в режим мониторинг. След като настроих мрежовият ни интерфейс, сега ще сканираме за wireless мрежа, която да компрометираме с учебна цел. Понеже търсим wireless с Web кодиране, а тук виждаме такъв, прекратяваме с Ctrl+C и маркираме wireless мрежата, която ще използваме. MPetrov.net на 6 канал. От тук ще копираме MAC адреса на Access Point. В случая MPetrov.net. След като избрахме коя мрежа да използваме и видяхме, че тя работи на 6 канал, е време да пуснем Aerodump, за да съберем информация за съответната мрежа. Сега ще отворим още един терминал, в който ще използваме rpreply attack, за да увеличим броя на дейта пакетите и да вземем инициализиращите вектори или IV на избраният по-рано Access Point. Оставяме AirPlay пуснат и наблюдаваме терминал 1, за да имаме успеваемост на разбиване на ключа 100%. За целта трябва да съберем 20 000 дейта пакета, след което ще прекратим Aerodump и AirPlay. Вече събрахме 20 000 пакета и прекратяваме Aerodump и AirPlay. Сега имаме всичко необходимо, за да декодираме ключа на wireless мрежата MPetrov.net, като използваме AirCrack за целта. AirCrack Web 01 CAP. Тук виждаме, че ключът е открит и е кракнат с 100% успеваемост. Надявам се, че този видеоматериал ще бъде използван и интерпретиран единствено и само с учебна цел. Благодаря ви!